Так аккуратно, мы бед нага. Знаешь, проверяй. Добре. Майко, че съм ги натресал тотално, хора. Само в две неща не било. Така. 4 гола, а те 0. Shot on target 6 на 0. А, о, забрах нещо. Шото, бе! Нали, шот? Нали, към вратата? 11 на 0. Пасове 49 на 51. И, таклес, не знам какво е. 2 на 0. И аз 2 на 0 корнери. Просто съм ги размазал. Значи 14 ще не добър, добре. И сам норо ще сменим Мемреджан, все едно това не е бил той. Ето така ще направим. Мемреджан не е в състава. Това Бернандечи го е вкарал. Да. Опа! Те, ле, тя прави поредна грешка. Мандюки, че си по средата. Бе, то път не взеха топката, хидратирани с тенец. Но пак правят грешки. Ама той аз правя, не ми вкарват. Абе, пази се, бе, Роналдо. Забавих малко. Да беше вече петано. 100 грама. Удри. Абе не бе, ти да не си нинджа. Аре бе Роналдо, не паски на него. Дай, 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 дай. Удри! Искър си. Добре. На къде? На къде? And Modric might fancy it, and clears his lines, and Marco Asensio. След 5 дни е финал. Тука няма какво да стане, пече. И сам бата, сам 5 на 4, аз пичу. И те бата 5 на 4, зачах. 4 за мен, това ще бъде луно, защото те са вкарали 4, аз съм вкарал само 1. Второто по време определено никога не ми върви. Не, моля те, не искам фал. Добре, искам фал. Не исках на то, а на то отзад. Аз ще така съм. Аз съм вратар. Шгоза низ. Ако не бях тъмрна, нямаше да има гол. Кво се радваш, бе? То, кво се радва, Джуниорчо? А не, това е Лукас Васкес ти вкара. Аз не мога да бъдам, се радва, защото нямаше да има гол. Ако не знае. Явно не знае, ми по-добре не знае. Има още доста време да стане истински футболист. Казимиро жълт картон. Окей. А за той, нали, ме спана там към центъра. Май, да. Аз ви казах, хора, второто по време не ми върви. Ако не се бях стал 44-0, това да бъде просто едно хващане. Или спасяване. Дай! Удри! Може да пасне сдолу. Хоп! Моля те, който е на тебе там. Не, сега той е шут. Удри! Аре, корнер че дай. Дай корнера. А, така. Кво се разочарал пак? Айде, дай. Добре, корнерите вече не ми върва толкова лес. Защото аз бях на матчел, нормално да е лес. Това не беше фал. Дай си топката. Казах го в грешен смисъл, добре. Удари в топката. С бутонка си. Не разбрахте ме. За сега. Не бе. Ето я ще правя грешка. А грешката води до гол. А ето стана. Опа, не трябва.
On. Nema kak da pobedite Real. Prosti kažete jedno čao čao. Od Fabrizu bro. Nema da pobedite Real. Prosti kažete jedno čao čao. Se razmetko. Dobre. Znači Juventus še mi kaže ko je pobedio. Tam. Koji bijaha Liverpool i... Koji? Liverpool i koji bijaha, znaš ti misli? Liverpool i... Koji bijaha drugi? A, da! Liverpool i Manchester City! Če vkarat li Real Madrid Juventusa peti gol? To je tam javno neki. Može bi nekako. Fua! Oni. Iskam, ne, poslednji gol. Njema da uspjenu. Real Madrid potivak na final. A sega da vidim, rezultat ste utljivar koji Manchester City. Ne možda povjerovati, hora. Pobediha Manchester City gost. Liverpool pobediha i to vas će bude. Доста як финал според мене. Ювентус срещу Ливърпул и ще го оставиме на... Такова на... На как скаш? На... Как се казваше, бе, бате? А, да, на семипро. На семипро. Файнал. Файнал. Файнал! Англия, Англия, о, ето. Къде е Ливърпулката? Ето я. Ливърпул срещу Ювентус. Това може би ще бъде най-великия финал на света. 4 минути. Но да видим и какво ще стане. Аз не мога спасявам. Уу, много съм добър. Е, вкарам. Браво е. Така, време е за финал и ще оставим музичката. У, Роналдо! Това половината фенове не виждат. Ще видим кои са оцелели, кои са съставите и така. Ако се видят. Got goosebumps just thinking about kickoff time. Got to control your nerves. Playing in a game like this, it's all about the nerves. Nerves can be your friend, but they can also destroy you. Keep them under control. Van Dijk. Well, it's unavoidable. Cristiano Ronaldo, 35 години, 187 сантиметра, 83 килограма и Португалия държа. А защо точно не го му казват? Защото има най-дългове или? Не знам. Ето го Мане, Салах, Фернинджо, как си кажа, що не го знам? Черния. Фабиньо, ей го Фабиньо. То белия не го знам. Ван Дайк. Много е много китайски, да, това не го знам. Пак Маник и Алисън Братария. А не, има още ти. Което не го видях, много хубаво. Добре. Матуиди, Дибала, Манджукич и Роналдо. Ето го, двамата капитани, не знам кои са, едината е Бонучи или Челени. Бонучи май.
tamo ne se brkam. Da, srpski sa puština Ivanska. Vratar nekav se ne mogu pročitati. E, no porto be! Čakaj. Dobre. Mandžuki su Ronaldi ba v napadata stumat vidi Pjanić je Mređan v sreata halfove. Защитица Александро или там, че линии Бунучи, Саншел и вратар Сезон нещо си. Вратар Александро. Напред Салах, Мане, Роберто, Фирмино, ау, някакъв си Фибиньо, Хендерсон, но бързо, добре. Финала започва сега! Тързан, мръзан, мръзан, ехе, много си бързо, чакай. Това ще бъде гол. А, не, няма да бъде. Се не може да хващат ръце, нали знаеш, Алисън. Добре. Чай, че тия нещо е. Е, чакай, бе, чакай, но си, е, е. Чакай, че нещо не е напрегнат нещо. Топката, докато стигне до мен, и аз тако затичам към нея, ще го бъде, ама. Явно не. Много добре, че скочи. Ай, за сада. Какво? Какво да поеда мине и за чапа? Как няма засада? Так, как няма засада? Как няма засада? Опа. Чаша от тази засада. А, съдя чаша от тази засада. Поудях вече. То тича като световноват. Аре бе, как бяхте толкова силни също го славите реално ли? Добре, аз чак толкова съм не мисля. Паска! Не трябваше, много много да ми не трябваше. Алисън, да, Алисън си казва на 13-ти номер. Чекай, на 13-ти номер. А, то се игра! Чакай, Салах, не можеш! Може човека! Но е напрегнато! Това беше леко. Но, успорвам. Тя ли върху нещо, и гати атаките правят нещо. А това е семи про... А, да, ама то е финал. То е трудно като финал! И гатяки от дато се прегрикат. Сериозно ли? Това се заслужаваше да бъде гол. Ама явно не. Оп. Дай. Дай Пьянич. Пьянич! Не бе! Що ми попречи, бе, не си тук до Пьянич. О, този път къде взе, Мане? Кемпер. Мане е Кемпер, хора. Хаштаг в коментарите, ако ви изобщо пишете. Хаштаг Мане Кемпер. И тире? Ео, майко. Още по-слаби, моля ви, бейте, наистина. Този път го казвам в буквалния смисъл. И ако не хвана един такъв, сплудя. Не трябваше да бъде. Айде, Робъртсън. Затова не бъди повече нацепен човек. Уу, как пасна само. Няма да ми е... Лесно. Не трябваше, не го, ама... Али съм спасява. То се разно не стрега. Абе, по-добре от гол. То с Мане, Кемпер, мазък, малък, мазен, всякъв. Ма ти не си Мане, бе, що чеш там? Е, Фабиньо, гол са. Няма фал, спърна ми се в краката, ей. Симулант. Ако има фал, съдята е на страната на Ливърпул. И са всички коментари пишат. Ама помни, ти само за това мислиш. Еми, не. Просто
Ja mam przecież cieszę taka. O, I tutaj chora. A to ci krana na poruchu. Chorby, znacie cię, Dupontwa? Francja, proszę, Francja. Nie, my nie trąż to po prostu. А те три. Shots on target. А 7-1. Пасове, може би аз съм по-малко 42, те са 58. Таклес 2 на 3 за тях. Фалове. Нищо корнери, 1-0 за мен. Така. Успорва не чека. То всички се изморя, освен пианиш много. Иди баго. То успорва не ме. Доста. Ай, хора, мажем, къде е Ван Дайк? Не го виждам, сляп ли съм, къс съм, айде. Не, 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 отслужда ми се просто. От копчето, на джойстика. Не, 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 Салах, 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 спри. Толкова се радва Алисон, като беше по-далече. Удри! Ех, то Ван Дайк бе, толкова номер бе, четвърти. Четвърти, шести или трети. И просто видях другите за това. Well, no goals for him, no real chances either. He needs to help his team a little bit more just to get involved in the game. He would be the difference if he was playing better. Oh, там въобще не ми удобно. Теле, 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 точно не ми са всичките монето. Ох, добре, добре, майко, то мани направо. Какво напри, ох, ама... Хора, тренер на Ливърпул е много забавен, много е смешен як. Той ми харесва, Юрген Клоп. Клоп. Не, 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 не. Аз тогава да дам опаска, не ето да му пасне малко. Това не знам. Хора. 30 минути, не, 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 не. Не, ще сте хвърли. Джеймс Милнер идва и Джордан Хедърсън или как се чете. Хора, това нарочно съм го пуснал така, защото просто така. Оф, тия много атаки ни правят, бе. Дай малко аз да права. Добре, не е трети номер явно, Ван Дайк. Четвърти. Не, бе! Шут, майко, майко, майко! Не, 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 не! Теле, шо вратаря не азе? Майко, вратарио, вратарио, вратарио! Добър, тук е... Имаше ми доста много чанс, да се предъвка. От едно, 10! Две, да, две. Фабиния без косата с гола глава. О, не. О, не, аз не видях с кой герой игра. Ай, дай ми алчето. Шута на ръв, напред шот. Не знам, шот ми е трудно. Шо казва тия Мюллер? Или аз така ли си мисля? Ах ти!
A co? Van Dijk, Bösche. Widziach. And space on the wing for Liverpool. O nie. Salah. Ale dobre, čak, dneska som ja na čsi pobrk. Kak si smrš toľko brzo? Dobre, smiam dosta. Tuka imam pravno 4 smiany, horšo, to je pak i finál. Taká, emergency, koji mogu da usmiena, nejakav zelen? Ne. Of. Taká, koji da usmiena? Nejakav zaštitnik. Ще сме едно. Ай, Ругани ще. Ругани ще е капитан. А не? А кой е капитан? Искам да видя сега като се сменят. Да видя. Нали той да бе елен. Маша даде. Ама не той... Ама... Аз не смених ли? What? Стига с този Мюллер. Мюллер от Бар Мюнхен. А Бар Мюнхен загубиха от Ливърпул май. А не, от Манчестър Сити, верно, верно, верно. Ливърпул победиха... Кой победиха Ливърпул? А, да, верно, че Челси победиха. А те са най-големите си врагове. Както Манчестър Сити, Манчестър Юнайтед, Реал Мадрид и Барселона. Изпърно беше 86-та минута. Аз май няма да си избирам до списан. Мисля, че. Дай ми фала на Роналдо, бе! А не? Ван, от това да шута! Корнер! Бе, тук е доста спорно на Буфан. Смотри! Не, бе, не, не, не! Тички, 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 тички! Опа! Опа! О, добре! Успокоих се, май ще има екстра тайм. Да, екстра тайм. Да, не мога да си избирам, а това може. О, не, хора, това не ми харесва. Има екстра тайм. And the drama continues. We're now into the first period of extra time tonight. Wow, this 30 minutes now separate the weak ones from the strong ones. Oh, Salah, super. Is he going to punish them here? Чакай, бе! And dispossessed. Не, бе, що си с майко тия са нови? Ма, не, не трябваше. Без това, взели, що трябваше толкова далече. Ес, бе, наш. Крос! Корнер, че? Хоп! Ей, гадно, и те са напрегнат, ама това е компютър, верно, значи компютър е напрегнат, тежко. Стой, пета минута, по-бързо излъй! Ще убия! Файн крос в среда. Ronaldo looking confident with the ball at his feet. Dybala in the center. Yes, бе! Стой, пета минута, Дибалка разгова. Ех, исках да успя, ма. Yes, бе! Браво, Дибала. Ух, как толкова ще е това населенито? Що си вкарам ли автогол? Ако си вкарам автогол, ще е 118-та. Айде хора, ще вкарам автогол, но иначе, ако загубим от дуспите, ще съм си победил, това ще се бри за победа, така че, така сега, аз бия център, мисля, че, да, да, а не, бъркам,
Ако те искат сами така, сами. Ама ако взема топката, ще го по-късно. Искам първо да направя един шут, ако успея. Нали? Да. Не. Ла. Опа, да. И сега не се оставим. Дай. Ако стане 2 на 0, няма се оставим. Какъв рикошет само? Отиде до... Той извън стадиона направо. Ще се втори гол с глава направо. Губи си времето. И ще паднете. Айде ще правим да списам. Ама дайте ми топката, искам да си карам топовто гол. Мане, той има и бонус време. Аз си паскам през това време. Опа. Ооо, майко, ще поудея. Оп. Пак е имани. Оп. Ай, включвайте се. Оп. Покемони, оп. Покемони. Ай, искам тъкмо да стане бонус време. Оп. Сай. Не. Вътър, вкарай автогол. Добре. Топък шо се радва. Значи хора, буквално това е моя победа. Това е моя победа. Ако не победа, ако победа, да успите ще е двойна победа, ама. Добре, да успеше. Хехме. Искам да видя. Един на един. Техния е автогол от мен. Така, 18 шота съм направил, те 8. Шот он таргет, 13 на 3. Пасовете пак. Те са направили 9 талка, не знам какво е това, аз 6. Фаулете са имали 1. И аз 6, корнерът е 0. Така, една ще го сложим четвърти. Готови сме. Сън е там ще ти дай, е там ще бил. О, боже! Ай, ти ще биеш там. Са, пак ще бия там, защото той няма си помисли това. Ако си... Как пак си там, бе? О, не, то лут. Yes, бе. Спасибо! Сега по средата ще бия. Ако познае... Не, този е... Този е хакер. Няма как, този е хакер просто. На къде ще бия? Не знам. Знаеш, че ще се рада. Значи... О, Роналдо, моля ти се. Напрегна се! Не, хора, аз победих! Победих! Не. Хора, аз съм победил. Не мога повярвам, че победих то на печен финал. Ма хора, стига сега ще пиете в коментарите, не си победил. Аз победих. Те не са. Хора, не мога повярвам, че победих толкова на печен. Аз просто не мога да повярвам. Това за първи път на седми първо не ми е било толкова лесно. Ми да, хора, надявам се тази победа да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте и щупите това бутона, да поставите ми коментар и да се абонирате на канала, хора, с камбанка, ако искате, ще е за FIFA. И да, хора, бай-бай.